За мен е изключително чест и удоволствие да бъдете тук при нас, защото медийна група Добруджа винаги много приятелски и топло е отвръщавана и отразявала инициативите, които са се случвали в библиотеката. Да, след обявен конкурс от община Добрич и спечелен такъв в края на месец юли, аз изпълнявам длъжността директор на библиотеката. И отново казвам, че за мен е изключителна чест и голяма отговорност да бъда начело на най-голямата обществена библиотека в община Добрич. Какво сте завършила, с какво сте се занимавала до сега? Имам библиотечно образование в Шуменския университет епископ Константин Преславски, магистратура по информационни дейности, допълнителна квалификация от Икономическия университет, менеджер в град Варна. Естествено съм служител на библиотеката повече от 6 години и съм работила в направление библиотечни фондове и каталози. Това означава, че добре познавате екипа на регионалната библиотека и работите добре? Разбира се. От почти от 5 години бях и синдикален председател на организацията, която е тук в библиотеката, така че наистина мога да твърдя, че познавам и добрите и хубавите моменти на работата в това да работим в библиотека и мисля, че сме много добър екип. Намираме се в обновената читалня. Подскажете ни какво обновихте, какво е новото? А знаете, миналата година, след тежките така условия и затварянето на библиотеката, сектор читалня беше един от секторите, които най-много пострада по отношение на посещаемост. Миналата година библиотеката успя да закупи машина за дезинфекция на библиотечни документи, което много улесни работата, както на служителите, защото задължителната карантина от 72 часа беше проблемна, особено знаете за периодичните издания, които имат актуалност на новините. Това е машината, която миналата година библиотеката закупи. Това е машина за дезинфекция, като изключително лесна за използване. За употреба в рамките само на 30 минути до 5 библиотечни документи или периодични издания се поставят и напълно гарантира използването на тази машина, напълно гарантира дезинфекцията и даже включително се използва и за почистване на прах. Така, че всяка една книга минава? Всяка една книга, да, която се върне от ползвател, минава от тук, за да може после спокойно и свободно да бъде върната в фонда. Така че тази година освежихме читателските маси, които виждате. През края на месец август получихме едно голямо дарение на мебели, така че освен за нашите читатели, се погрижихме и за нашите служители, така че и техните работни места да бъдат обновени. Беше сменена компютърната техника и периферните устройства, така че много по-лесно и бързо нашите читатели и ползватели да имат достъп до необходимата информация. При какви условия посещават читалнята? Има ли ограничения сега при COVID-пандемия? Все още продължаваме, разбира се, стриктно да изпълняваме предписанията на здравните власти. Има ограничение за посещаемост, т.е. престоя се ограничава в рамките на 2 часа. Има отстоянието, което е задължително от 1,5 метра на ползвателите, така че да няма струпване на хора. Но иначе, нали, смисъл, работят всички сектори на библиотеката с работното време от 8:30 до 18:30. Действително, нашите читатели, слушатели и зрители добре познават работата на библиотеката и все пак колко заемни, колко отдела има към регионалната библиотека. Отделите са в читалня, обща читалня, в която присъстваме, информационният център, заемна за възрастни, сектора с работа деца, естествено нашето крайзнание, което ни отличава и ни прави по-различни от всички останали регионални библиотеки. Вътрешните сектори, това са в смисъл секторите, които са в направление библиотечни фондове и каталози, където се обработват и се приемат всички библиотечни документи, които идват в библиотеката. На този етап имате колко тома? 2800 тома, даже малко повече, които са инвентирани, но библиотеката
Има спечелен проект към Министерство на културата и все още чакаме книги по този проект. Стойността на заглавията е над 15 500. Томовете, които са над 780. И естествено, че продължаваме с покупките към различни издания, за да можем да удовлетворим търсенето на нашите потребители. Мога да кажа, че имаме изключителни дарения, т.е. нашите читатели, в смисъл всеки, който реши, може да направи дарение тук при библиотеката и получаваме много хубави издания. Имате различни инициативи, представяне на книги, изложби, поощряване на четенето сред младите хора. Какво ви предстои в тези дни? Близките дни, сега на 19 октомври, сме планирали премиерата на най-новата книга, най-новия роман на госпожа Рада Въртонинска, която няма нужда от представяне. Това е романът с Богом Америка. На 27 имаме откриване на изложба, посветена на 85 годишнината от рождението на също много виден наш кревет и общественик господин Атанас Пеев. На 29 имаме планирана също изложба в фоето на библиотеката на съвместна инициатива по реализирането на международен проект на Средно училище Димитър Талев. Така че винаги нещата продължават.